измислям различни хубави неща, хората стоят отстрани и гледат изумени. Харесва им, но понеже никой не ме е похвалил и не ме рекламират по телевизията и ме подминават. Така правят и с книгите, които сме направили, и с игрите, подвижните, и с електронните. Понеже не сме рекламирани, не сме хвалени по телевизията, хората са свикнали да купуват и да ползват само хвалените неща, модерните, лъскавите по телевизията давани или в големите супермаркети продавани. Дали тези неща, които се продават в супермаркетите и които са хвалени, са най-хубавите за вас, дами и господа? Помислете си малко. Те направени ли са с любов за вашите деца и за вас самите, или са направени за да ви обсебят и да ви превърнат в проби, в слуги?